Здравейте, приятели! Днес по традиция се боядисват яйцата и затова реших да направя влог. Това са нашите яйца. И сега първо ще боядисваме червеното. Избрахме това. И сега започваме да боядисваме. Всички цветове първо по едно. Ако питат тези яйца защо са така, тата разтваря шипките и се нацапа и да ги извади. Стана много нищо. Сега ще ви покажа един трик за яйцата, като стане много шарени. Ето така, за да бъдат сега ще чакаме да изсъхне. Сега ще направим едно с памук. Първо ще сложим сирене. Или малко. Няма къде да ти откъсна. И после дай да извадим червеното яйце. И какво се прави с червеното яйце? Правим си кръщите. За мен, тъй като не ми стигна, пък не трябва. Хайде да извадим първото яйце, дай и зайчето да го сложим. Ето виж. То не го ти с твоите ръчички, защото... Браво! Служи го на масло. Малко трябва да изсъхне. Виж, какво е красиво това, Иве? И чао, приятели! Благодаря, че останахте до края на видеото. Дайте палец нагоре, абонирайте се и натиснете камбана.